Дами и господа, тук на живо давам с Yes Please TV и Румен Василев ще превърти молото аз, може би. Ако оцелеем, този запис ще отиде в YouTube, защото това е невъзможно да се превърти. Сега ще видите. О, не! О, да! Стана! Сега ще видим какво ще... Не знам. Райдера! Дами и господа, виждате ли? Това е невъзможно! Какво се вижда, нали? Аз сега ще куча. Камерата ти е сцепена само. Добре ли се вижда? Как е сцепена камерата? Сега да ти се не се. Добре ли се вижда? Да го приближавам. То ми взема камерата, цигани, сега съм без. Сега ще щупи райдера. Го прибия сега. Сега камерата се щупи и райдера е в тебе. Защо ме не уби? А? Що ме не уби то цигани? Той в тебе също. Аре бе. Той ме оставя. Добре, мерси, Билчо, Я карабил. включи камерата. Всичко ли си имаш? Това е пепи. Дойди, спирам го на пауза. Чули? Аре бе, давай бе, човек, давай. Ма ще дойде. О, падна. Давай спокойно. Като тичам, майче пада. Като почна тичам, я да пробваме без. Давай, момче, можеш. Ще дойде цигани на черен. Не го спрели на пауза. Не, стой. Ще иде в YouTube, нали? Не превъртиме, давай. Не падай, аз не давам да такова. Знам, той сам си пада. Не давам даже да тичам. Кой звъни? Нашия другарец. Давай. Ако тръгнем да тичаме. Аз правя като на по телефона. Се едно, че... Дами и господа, на път сме на най-великото нещо. Бе, най-великото. После се снимаме двама. Що падна, бе? После се снимаме двама. И това ли е изхода? Ние нали идвахме насам? Сега ще виж. Той се приби. Би трябвало да е това изхода. Ойде. Сега ако ме гръмнеш ще те приби. Чакай. Какво ме застреля, бе? Не. Да, за толкова играх един месец. Годен хам, Мали. Стой. Духа май ги прибива. Да, райдер. Да се снимам след 2 метра. О, та музика. Превъртяхме Майнкрафт. Майнкрафт! Тя е лесна като Майнкрафт. Снимай тук до края. Ще ми дадеш си фана твоя Wi-Fi го кача. Да. Чай да свърши тук всичко. И след малко започваме уизболъра. Да го превъртим за един ден и ден.